Здравейте, приятели! Втора част, наистина или предизвикателство? Добре, така продължаваме. Сега кой пита? Чакай, аз се питам тебе. Истина ли предизвикателство? Добре. Истина ли е? Каквото искаш да питай. Добре, истина ли е, че баща ти не ти дава гадже до 18 годишна възраст ли? Не. Нали днеска това ми каза, бе? До 11. Да, бе. Много съм зле. Добре, айде питаме мене. Истина ли е предизвикation? Предизвикation. Предизвиквам те да отидеш при Софи. Обичам те! Добре, това ще бъде лесно. Оказва се, че Софито си е тръгнала и трябва да измисля друг. Да, ама ти не снима ли как казаха? Ти си много зле. Честно ти казвам, да ставаш за оператор. Добре, Софи си е тръгнала. Друг казах го вече. Да, айде да. Ето там отиваш до тази масета и се спъваш и казваш всичко ми е наред, няма проблеми. Не! Аз как не ти направих такова? Добре, знам компютрите тогава. Не! Аз как танцувах? Това не са твоите. Как танцувах? Това не са моите Ме родители. интересува как танцувах. Това не са моите родители. Виж танцувай пред твоите родители, защото аз ги познавам, те са ми Абе, Добре, айде. ме не казваш, че аз съм те Сега снимаш си. Давай. Да го се изложих. Ой, чута не го се изложих. Със сигурност. Но както и да е. Аз не казвам. Ти да кажеш. Добре, сега ще питам. Истина ли предизвикателство? За това, което видях истина. Добре. Истина ли е, че си мала гадже? Не. Ти ми каза това. А, не си ми каза. Не ви казвам, не говоря, имам гадже. Добре, защото винаги да ни върви на истината. Нямаме време, така че последвайте за трета част. Това ще бъде много дълго, така че последвайте.